приятели, готови ли сте? Как сте, добре ли сте? Мина 3 часа, което означава, че е време за новото ни поредно включване от поредицата Мозайко вкъщи. Тази поредица я правим, за да можем заедно с вас, заедно да се борим с скуката и освен това да станем по-умни, като научаваме интересни и полезни неща и факти. Аз съм Андрей от образователния екип на Мозайко и днес съм ви приготвил точно такива любопитни факти. Готови ли сте? Започваме. Само че, за какво се канех да приказвам? Сетих се, щях да ви разказвам за кокали. Само че не кости от динозаври. Знам, че много се интересувате от динозаври, но днес ще ви говоря за кокалите на нещо много по-голямо. По-голямо от динозавър, кръгло, името му започва с З и завършва на Мя. Точно така нашата планета Земята. Планетите не са истински животни. В тях няма истински кокали, но има нещо, което много прилича на тях. Истинските кокали се намират вътре в тялото на организмите и му позволяват да запази формата си и освен това да върши необходимата за това тяло работа. Вътре в планетите също има нещо, което определя как изглеждат те отвънка и освен това определя каква работа ние можем да свършим с тези планети. Сещате ли се за какво говоря? Точно така, за скалите. Ако ви попитам какво са скалите, най-вероятно ще ми кажете нещо от рода на едно такова високо, твърдо, стърчащо, трудно да се качиш на него, лесно е да паднеш от него. Това е доста добро описание за скали, само че голяма част от скалите всъщност не стърчат на места, където можем да ги видим. Както подобава на ние истински кокали, те са вътре в тялото на планетата. Откъде се взимат скалите? Науката, която дава отговор на този въпрос, се нарича геология. Тя се занимава с скалите. Геоложкият кът на Мозайко е оформен като пещера, защото най-добре можеш да разбереш какво се случва в скалите, ако влезеш в тях, а това става в пещерите. Ние в Мозайко много обичаме нещата да са точни. И затова зад мен имаме една стена, която е оформена да изглежда точно като една истинска вулканична скала. Че е вулканична, се познава по ето тази окраска. Тази окраска прилича малко на мозайка, като тези мозайки, които слагаме по стълбищата, и говори за това, че тази скала някога била течна, била е магма или лава. Защото най-старите скали на планетата са точно вулканичните. Магма се наричат разтопените скали вътре в надземното ядро, които са течни, защото е много горещо. Когато излезат на повърхността, вече се казват лава, а когато изстинат, стават твърди и се образуват нови скали. Местата, на които излиза лавата на повърхността, се казват вулкани, едни от най-интересните места на Земята. И затова в Мозайко имаме и вулкан. Нека да го видим. Художникът, който е направил нашия модел, никога не е виждал истински разрязан вулкан. Може би защото няма къде да види, няма разрязани вулкани. Но е гледал учебници. В учебниците вулканите се рисуват точно така и той е пресъздал същата рисунка и при нас. За съжаление, тази рисунка не показва наистина това, което бихме могли да видим под земята. Само ето тази окраска тук е наистина вулканична окраска на скали, каквито бихме могли да намерим под земята. Всичките останалите са просто схематични, каквито няма да намерите нито в този вид, нито с тези цветове. Това обаче не значи, че художникът е направил глупост. Напротив, художникът си е свършил много умно работата. Защото ако беше направил всичките слоеве на вулкана с подобни окраски, нямаше да можем да ги различаваме. А точно слоевете са това, което ни показва как се образуват магмените скали. Всеки път, когато изригне вулкана, лавата изстива и покрива нов слой върху старите пластове. Можем да проследим колко пъти е изригвал вулкана, като видим колко различни пласта има в него. Понякога магмата изстива преди да излязва на повърхността, както се е случило ето тук в тази пукнатина. Обикновено под земята магмата изстива по-бавно, кристалите имат време да растат и стават по-големи. По това можем да познаем дали един камък е изстинал на повърхността или дълбоко под земята. Големите кристали обикновено са от дълбокото. За съжаление, магмените скали рядко образуват пещери. Те са много твърди и малко се разтварят. Голямото количество пещери се намират в един друг вид скали, които се образуват по съвсем различен начин. Те се образуват там, където се натрупва някакъв материал. Кой може да го натрупа този материал?
Например, вятъра, реките, морето. Натрупания материал може да бъде пясък, камъни, глина, прах, черупки от животни. Тъй като се нанася, стават наноси, скалите се казват наносни, или другото име е седиментни. Скалата, в която най-често се образуват пещери, се нарича варовик. Варовика се образува на дъното на моретата от черупките на милиони и милиарди малки микроорганизми. Понякога се случва моретата да пресъхнат и варовика да остане на сушата. Всъщност цяла България е покрита с варовици, което означава, че далеч назад в миналото цяла България е била под моретата. Много интересен факт е, че на планетата Марс също са намерени скали, подобни на варовика. Става дума за разновидност на доломита, който варовик с малко магнезий в него, което ни навежда на мисълта, че на Марс също в миналото имало морета, въпреки че сега ги няма. Когато варовик остане на сушата, това не означава, че водата не може да мине през него. Интересното е, че тя минава наистина точно през него. Когато една река има достатъчно време да тече през варовика, тя буквално си прояжда път през него, като го разтваря по-малко и накрая прокопава тунел, през който да минава. Този тунел ние наричаме пещера. Голямата част от геоложкия кът в Мозейково изглежда точно като една пещера във варовикови стени. Дори в дъното на пещерата имаме пещерни образования, сталактити и сталагмити. Сега ще ви помоля да ме последвате в една истинска кариера за строителни материали, където съм импровизирал една малка научна станция, изследователска, където можем да разгледаме няколко образеца от камъни и да научим нещо от тях. Заповядайте. В нашата лаборатория имаме и микроскоп, на който можем да разглеждаме кристалчетата вътре в камъните. Защото във всяка скала има кристали. Просто в някои скали кристалите са толкова малки, че с невъоръжено око не можем да ги видим. Заповядайте да ви покажа. Например, ето в този камък, той има типично вулканичната окраска като мозайка, но кристалчетата са толкова малки, че трудно се виждат без лупа или микроскоп. За разлика от ето този, на който кристалите са достатъчно големи, за да се виждат и с невъоръжено око. Този материал е материала, от който са направени паветата в София. Той е много здрав заради тези големи кристали, а паветата ги копаем от Витош. Имаме вулканичната магмена окраска, но големи кристали. Това означава, че Витош е направена от материал, който така и не е изригнал. Изсъхнал е под земята и стигнал. Тоест няма нужда да се притеснявате от това, че Витоша ще изригне. От толкова много приказки огладнях и ми се яде сега един сандвич. Вие знаете ли как се прави сандвич? Когато аз правя сандвичи, ползвам хляб. Върху хляба намазвам майонеза, слагам кашкавалче, саламче, мога да добавя домат. Представете си, че и вие сте си направили един такъв сандвич, обаче сте забравили къде сте го сложили и без да искате сядате отгоре. Какво се случва с сандвича? Изплесква се, става със съвсем различна форма и всичко, което е течно в него, като майонезата и сока в домата, отива в панталоните ви, попива навътре. Понякога с скалите се случва същото. Върху някоя скала може да седне цяла планина. Когато една цяла планина тежи върху скалата, скалата се сплесква, деформира и освен това много се загрява и части от нея могат да се стопят. И течните части на скалата изтичат и попиват в съседните скали. Тук имаме няколко камъчета, в които се личи как в пукнатините е влязал материал от съседните скали. Такива променени скали се наричат променени или с научното наименование метаморфни, от метаморфоза, което означава промяна. Често метаморфните скали имат окраска, която показва горе-долу къде са били старите слоеве на оригиналната скала преди да се промени. Но те са деформирани, защото буквално планината умесила скалата като тесто. Нашата мина за строителни материали е направена да прилича на мина за мрамор. Мрамор е метаморфна скала, която се образува, когато се промени варовик. Виждате шарките, които показват горе-долу къде са били пластовете на оригиналната скала. Заради тези шарки мрамор е много красив. То освен това е малко по-твърд от варовика и затова много често се използва като облицовачен материал за сгради. Не става обаче примерно за павет, защото и мрамора и варовика са доста чупливи и като мине камион по улица застлан с мрамор,
просто ще начупи настилката. Освен това, варовика и мрамора се разяждат от водата. Когато дълго време вали дъжд върху такава настилка, просто ще останем без павета. Понякога е много трудно да определиш само по външния вид на един камък от какво е направен и за какво можеш да го използваш. Затова в истинските лаборатории се правят много тестове, някои са доста сложни. Аз съм ви приготвил един малък тест, който може да се повтори в домашни условия, като експеримент, който, ако имате желание, може и вие да направите. Всичко, което ви трябва, са, разбира се, камъни, които да изследвате, достатъчно голям съд, в който да ги сложите, и възрастен човек, например родител. Възрастният човек ви трябва, защото в природата водата разяжда камъните много бавно, тъй като е много слаба киселина. За да стане една пещера, трябва да минат няколко хиляди, може и няколко милиона години. И нямаме няколко милиона години, за да го изчакаме. Затова аз ще използвам гореща вода. Горещата вода ускорява нещата, но за съжаление може и да опари ръцете ни. Затова по-добре с каната да работи възрастен човек. Камъните, които съм приготвил, са един вулканичен камък с характерната окраска, един пясъчник, който преди хиляди години е бил плаж, личи си как са се залепили песчинките, и нещо, което искам да докажа, че е варовик. Тези три камъка ги слагам в съда. Между другото, приготвил съм си и лъжици, ако ми се наложи да бъркам в съда, да не го правя с голи ръце. И сипвам горещата вода. Трябва да ги покрие. Когато ги покрие, когато се успокои водата, мехурчетата, които излизат от дупките с въздух, ще изчезнат и ще имаме просто няколко мокри камъка. В момента не се случва нищо особено, излиза малко въздух от пукнатините, но това е, защото водата, дори когато е гореща, е прекалено слаба киселина, за да може да разяде камъните толкова бързо. По тази причина аз ще използвам малко по-силна киселина, такава каквато използваме в къщи, в кухнята, когато искаме да си направим, примерно, кекса малко по-кисел или за да може тестото да набухне добре. Ако сипа това лимон-тозул, лимонена киселина, върху вулканичния камък, разтварят се кристалите, но не се случва нищо особено. Когато изчезнат кристалите, просто камъка си изглежда по същия начин. Ефекта върху пясъчника е същия. Обаче, ако сипя лимон-тозуто върху варовика, имаме газирана вода. Виждате ли как излизат мехурчета газ? Защото когато се разпада варовика, част от него отива във водата, останалата част като въглероден диоксид отива нагоре и се изпарява в крайна сметка от повърхността. Тъй като водата вече е достатъчно кисела, дори когато ги няма кристалчетата, варовика продължава да отделя въглероден диоксид. Това е същия газ, който слагаме в газираните напитки и между другото същия газ, който издишаме, след като сме си поели въздух в нашите гробове. Значи, ако един камък при обработка с киселина отделя мехурчета, то това е или варовик, или мрамор, или някаква друга варовита скала. Нещо, което се получава от варовика. Надявам се, че това беше интересна информация за вас. Имаме много богата колекция с над няколко стотин екземпляра и за всеки от тях имам интересни истории, но това иска много време, така че ще остане или за следващото предаване, или живот и здраве, когато се видим на живо в Мозайко. Не забравяйте да се включите и утре, отново в 3 часа, когато моята колежка Алекс ще ви покаже някои интересни неща и изкуство, което можете да направите с подръчни материали. Ако имате някакви въпроси, пишете ни, с радост ще ви отговоря.